Твоя ден продължава. При мен са журналистът Георги Милков и директорът на Националния център за книгата към НДК Светлозар Желев. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте. Радвам се да ви видя в този формат. На финала сме на годината и започваме лека по лека да правим равносметки. Преди да стигнем до равносметката в чисто политически и геополитически план, искам да ви попитам какво мислите за случващото се в парламента през последните няколко дни. През блокиране на работата на парламента, всичко тръгна от демонтажа на паметника на Съветската армия, до буквално физическите сблъсъци. Усмихвам се, но да ви кажа честно, не е смешно определено и подозирам, че във вас има и други емоции, не само усмивка. Та, заповядайте, господин Милков. Ами ако трябва да овладеем емоцията си в това студио, защото все пак не гледат хора, мисля, че парламента компенсира липсата на коледна украса в София и иска да направи предпразничните дни по-весели, макар че наистина не е весело, но понякога хората са поставени в ситуация да се забавляват с това, което гледат по телевизията, защото другия вариант е да изпаднат в отчаяние и униние, което не е хубаво преди празници. Ще има ли обаче по-смислен отзвук от това, което видяхме по телевизията всъщност? През последните дни аз лично много се замислям на това. Дали ще се замислят избирателите, които са отишли до урните и са подали своя глас за някои от всички тези хора в парламента? И от друга страна, дали ще се замислят пък онези, които не са отишли да гласуват? И ще си позволя да гласувам Уолт Дисни, който казва, че никой, който е подценил вкуса на американския зрител, не е сбъркал. Така че, ако го перифразираме, никой, който е подценил политическата култура на българския избирател, не е сбъркал. Съмнявам се да се направят изводите от това, което се случва. Това за мен е позор, случващо се в Народно събрание. Това е поредния ужасяващ пример за нивото на политическата ни култура от хората, които трябва да я формират и които трябва да ни дадат увереност, че държавата върви в правилната посока. Аз смятам, че тръгвайки от един повод, защото за мен демонтирането на моча е нищо друго, освен повод, всъщност се разиграва един политически театър, на който обаче е заложена, както винаги, когато става въпрос за нещо случващото се в парламента, заложена е бъдещето на България. И това не е ориентирането ни към Русия, към Евразия и така нататък, в никакъв случай. Казал съм го много пъти и в това студио. Аз не смятам, че това е реална заплаха, в никакъв случай. Нито една от партиите, които в момента бойкотират работата на парламента, нямат никакво желание да се ориентират и да станат част от Руската империя или Евразия. Но по-скоро те използват това, за да въздействат именно на тези неориентирани избиратели, които да спечелят през омразата, през негативизма, през отричането на всичко друго. Замислям се обаче от това, което ни казвате, господин Желев, дали над този нисък дебат и поведение на депутатите всъщност не стои нещо по-високо отгоре. И то е онзи цивилизован избор, за който си говорихме още в началото на войната в Украина, когато Русия влезе в Украина. Намирате ли някъде там части от този избор? Като действие, като сблъсък, говоря в контекста на демонтажа на паметника на Съветската армия. Ако разсъждаваме в тази посока, би следвало да надценяваме българската политическа мисъл. Аз не съм склонен да го направя. Мисля, че точно това, което виждаме. Политически театър. Да. Това е отново управление на сопаджиите, които българската политика познава през годините, още от времето на демократите в края на 19-ти, началото на 20-ти век. Разбира се, достигнала своя връх с управлението на земеделците на Александър Стамболийски. И я виждаме отново в действие. Точно онази байгановщина, Дочово и Гочово, да, която още леко описва по един блестящ начин. Точно това виждаме отново, повече от век по-късно. И за съжаление, явно нищо не сме научили от историята. Това показва отношението ни към моча, към всичко, което Русия и впоследствие Съветската армия е причинила на България. Тази безумна, породена и, как да кажа, стимулирана, подхранвана от пропагандата
просъветската пропаганда, така, благодарност към големия брат, е нещо, което продължава да влияе. Но то не влияе на политиците. На политиците не влияят други финансови стимули, нямащо нищо общо с любовта към Русия и ориентацията на България към Евразия. Ако гледаме глобално на политическата картина, защо не се стига до промяната в политическата система, но не буквално в така език тежък, а говоря чисто като политици, като представители на народа, като алтернатива, която ни се дава да заменим едни политици с други. Това е... Защо все още битува байганьовщината, иначе казано? Това е въпрос, който предполага доста елементи... Антропологичен анализ, предполагам които също. Трябва да бъдат и културологичен, изведени, да. А пък опасявам се, че няма нито времето, нито е място да правим такива сериозни анализи. И все пак, всеки анализи, идва и казва, аз ви нося промяната. Като казвам промяна, в никакъв случай, казвам го за нашите зрители и днес, не реферирам към нито една политическа формация. Да, да, няма опасност някой да се обиди. Всички трябва да имат предвид, че ние сме обидените, не те. Да. Но българската политика се напълни с случайници, които няма как да очакваме от тях някакъв хоризонт и визия за политически промени, въобще за това нашето бъдеще да бъде разисквано. Какво България цели след 50 години? На къде сме тръгнали и как да го постигнем? Такъв дебат и въобще такава дори кратка мисъл няма. Просто защото политиката се напълни с случайници, които имат много нисък прак и много кратък хоризонт на действие. Тоест, идват някакви хора, понеже никой с сериозна професия и успешен човек, колкото и, нали, давам си сметка, че звучи малко общо и грубо, но да речем, човек, който занимава с бизнес или има своята професия и така нататък, не желая да се занимава с политика, защото първо това е повърхностно нещо, така е направено, за съжаление, последните дни. И е твърде временно. Тоест тези случайници... Усмихвам се, защото аз съм задавала въпрос, за какво вие да влизате в политиката? То първото, което му идва на човек, е за какво вие да влизате в политиката? Защото сме приели, че политиката в България е нещо, което най-вероятно не е добро. И съответно се възползват хора, които имат своя, да, краткосрочен интерес и повечето случаи личен. И затова се използва политиката. Уви, политици, такива каквито имаше едно време. И включително това не важи само за България. Вижте цяла Европа. Вижте политиците в цяла Европа. Политически елит, да не излизаме извън Европа, включително и и по-нататък. Ние със Светло си говорихме преди малко. Да. Как е възможно държава като Съединените щати, огромен колос с такъв капацитет, който реално доминира света във всяко едно отношение, от военно, през технологично, финансово и така нататък, да бъде изправен пред избора между Тръмп и Байден. Дали, без да знаем дали това ще е окончателният избор, но това е избора на американците. И като се замисли човек, за това може би му става някакси по-леко, че в България... Успокояваме се. Зле сме, ама има и други, които даже зле. Не чак толкова лош избор. Да, аз въобще не съм спокоен. Да попитам нещо друго. То е в контекста, разбира се, на това, което говорихме до момента. Доколко образите, политическите ни образи на национално ниво са в ущърб с образа вече на България на европейско. И тук можем да влезем, например, в Шенген, по темата за Шенген. Имаме проблем, очевидно. Австрия не ни допуска все още. Нидерландия ни казва, добре, да, зелена светлина. Обаче имаме три условия от Австрия. Най-вероятно, прогнозите са, че ще влезем в въздушното пространство на Шенген, но не и по сухопътна граница. Но не в конкретиката на Шенген да говорим. Имаме ли политици, които да изградят образа на България така, че да постигаме целите си и да добавяме към нашата държава? Имаме, разбира се, малко са, но все пак имаме такива. Аз смятам, че академик Денков и Мария Габриел са политици от този ранг, които имат и международно уважение, и възможност наистина да
провеждат и да проведат успешно тези разговори, надявам се, че това нещо ще се случи. Аз съм абсолютно убеден, че независимо какво се случва през тези дни, до края на годината, на следващата, извинявам се, България ще влезе и в сухопътното споразумение за Шенген. Всичко ще бъде преодоляно. Вярвам в това, убеден съм на 100%, както и че ще влезем в еврозоната. От тук нататък обаче идва другия проблем. Разбира се, глобалният проблем е много важен. Но за мен по-важното е какво се случва в България. Ние сме длъжни... Те са свързани, между другото. И ще ви дам пример за нещо, което сме си говорили. Не съм сигурна, че така ще се разгневите. Но ето, например, средствата за култура. Средствата, които се насочват към популяризирането на българските съвременни силни автори. Имаме един великолепен Георги Господинов. Веднага се сещаш за него, когато се замислиш за българска литература, с своя букър и така нататък. Вие сам сте ми разказвали колко е трудно и как обикаляте по света, наистина ходите, но доста често това се случва на лични сили, усилия, разноски и така нататък. За съжаление, узрели ли точно са за така? Този момент? Не. Не, директно заявявам. То си личи в бюджета, всички изказвания за рекорден бюджет за култура от 520 милиона. Всъщност обаче това означава 0,25% от брутния вътрешен продукт, което е най-ниското не само в Европа, поне най-ниското, което аз въобще съм чувал да съществува като процент от БВП за култура, иначе са 0,6 от приходната част на бюджета, което е 83 милиарда. Въпросът е... разбирането, и това е най-важното според мен, че политиците трябва да разберат, че културата не е сбор от изкуства само, имам предвид от литература, музика, театър, кино и така нататък, а културата е всичко. Културата е позора, който се случва в българския парламент. Културата е позора от негласуването на българския избирател в изборите, от войната по пътищата, домашното насилие. Всичко това е плод на културата. А културата се променя единствено през изкуствата. Това недофинансиране на културата през всички тези години, десетилетия и отношения от страна на държавата ражда това, което виждаме в момента. И най-важното, ражда абсолютната липса на бъдеще, което българските избиратели, българските граждани не виждат пред себе си. Те не виждат перспектива. Което води до какво? До времеубежището на Георги Господинов. До това да живеем в миналото с едно минало величие, с една България на три планети и всякакви други такива безумни неща. Големия проблем, извинявам, само последно искам да кажа, големия проблем е, че България има достатъчно много личности, които изграждат нейния позитивен образ навън. Това, което обаче ние правим, е да ги смазваме тук вътре. И аз не съм съгласен с Георги, че читавите хора не искат да занимават с политика. Тези, които се занимават или се опитват да се занимават, знаят, че единственият начин да се промени нещо е през политиката. Няма друг. Така е в демокрацията. Но хората, истински смислените хора, които искат да го правят, мигновенно са изхвърляни от политиката и от битуващото вътре в партиите затваряне в кръг на калинки, теменушки или както и да ги наречем, на хора, които са оценени и издигани на партийно и институционално държавно ниво, заради своята некомпетентност и заради своята безрезервна вярност на вожда. По-скоро тук, понеже аз се присъединя към мнението за това, че читавите хора сякаш са кът, жаргонно казано, но да, по-скоро са по-малката част. Всички няма такъв хора, ентусиазъм. Които са читави, не желаят да се занимават с политика заради това. Заради това. Те просто не им се позволява да пристъпят. Да. Господин Милков, вашата гледна точка, може би е хубаво тук, ще ми е интересно в чисто външно-политически, геополитически план, образа на България, обаче през нашите политици, защото те, нашите си тук избрани политици го градят. Отвън. Ако започнем с Шенген... Да. Това е пак следствие. Шенген е показателен пример за това, което ви казах в началото. За краткосрочните хоризонти, за невъзможността да погледнем като политически елит имам предвид, или хора, управляващи тази държава, които взимат решенията, които водят нещата, да погледнат малко по-далеч извън злободневието на тая седмица. Дори да не говорим за месеца. Защото ние сме изпълнили всички критерии за Шенген
2011 година. Всички. Изпълнили сме всичко през 2011 година, а сега сме 2023 края. Тоест, какво направихме ние за тези години? За да убедим своите партньори или въобще да водим един нормален разговор с тях, ама не от тази гледна точка, която много се е наложила в българската политика, включително и в... е взета на въоръжение и в дипломацията вече. Ама дайте да не обидим нещо партньори. Сега, ама това дипломацията ли е или са не само дипломатите, това е политика. А политиката? Това е политика. Споменавам дипломацията, защото ми е мъчно и ми е болно по една друга тема, че дипломацията е сведена до администрация. До едни хора, които са бюрократи, които едва му оцеляват с ниските си заплати и носят там едни папки. От тях не че те не могат. Напротив, там работят чудесни специалисти и хора, но от тях никой не очаква политики. От тях никой не очаква нищо такова, защото дипломацията е сведена, както казах, до администрация и оттам нататък ролята е на политиците. Само, че политиците имат други задачи и никой не подхожда към този проблем, както би трябвало да подходи един политик. Имахме ли нужда от повече агресия? Като казвам агресия, казвам не случайно. По примера на Румъния. Румъния каза, ще съдим Австрия в най-висшия европейски съд. Имахме ли нужда от това? 2011 година, когато всъщност Холандия тогава ни блокира, ние започнахме с тази риторика. Тогавашното правителство на Бойко Борисов каза, ние ще наложим вето на всичко, което холандците предложат. Те кажат, ай, ние ги блокираме. Само, че този ултиматум не се случи. Той се изтече така и това не е нещо, което ще доведе не до резултат. Не е продуктивно, да. Въпросът е да направиш цялостен анализ. Да видиш къде са проблемите. Защото всъщност ние с Австрия се оказа, че имаме проблем от една година. От миналата година. По това време се случи. Какво се случи в този период. Не беше ли, толкова ли беше трудно да бъде предвидено това? Къде е проблемът? Сегашният премиер е предишен министър на вътрешните работи. На него това му е това, че е полицай или това му е на него професионалната силна тема. Едно на ръка. Ние това бихме могли да го предвидим и че той би могъл да направи вътрешно-политически там някакъв пасианс, изваждайки темата за миграцията. Но дори изваждайки темата за миграцията, ние можем много добре да комуникираме с австрийците, защото те са ни партньори и то точно... Къде се губим тогава? Ами някъде в тая връзка, в която ние сме вторачени тук в колко ще издържи това правителство. Един месец, два месеца, три месеца, после нова сглобка. Ще има ли после... ротация? Няма ли да има? Няма ли да има? Кой ще е премиер? Няма ли... Аз ли съм другия? Ще... И губиме общата картина, в която нещата се случват по един начин, който не е толкова сложен за предугаждане, в който бихме могли да използваме, защото ние имаме чудесни партньори в Австрия. Австрийския бизнес е наш партньор в тази битка за Шенген, защото те са втори инвеститор в България и те страдат от това също. Имаме партньори и приятели там на много високо политическо ниво, включително и сред медиите, и сред областните управи, и кмета на Виена, дори няма време. Тоест, да изреждам всички тук, залутани в древните чисто политически национални проблеми, забравяме каква е целта и глобалната картина за България като всичко, като образ, като просперитет, като европейска държава. Аз мисля, че всъщност проблема е, че на нас самите не ни е много ясно каква е целта на нашите политици. Дали да вземем просто европейските пари и да им го така с 200 на европейските политици, което в крайна сметка ни държи извън Шенген, или нашата цел е наистина влизане в Шенген и присъединяване към еврозоната. Въпросът е, че в България трябва да е ясно и ясно заявено и всяко действие политическо да бъде в една определена посока. Към момента аз не смятам, че българските политици ясно са действали в посока България се присъедини към Шенген. Георги е абсолютно прав. 12 години, в които можеха да се правят дипломатически сувалки, можеше да имаме дипломатически емисар за Австрия, дипломатически емисар за Нидерландия, които да говорят на място и да се опитат
всички проблеми, които има с тези две държави, да бъдат решени. Или да бъдем изправени сега, да решим проблемите с Нидерландия и с Австрия и да се изправим пред проблема Орбан, който директно ни извива ръцете и казва, о, ако вие сложите такса на газа, аз ще гласувам против България. Ама това може да го направи абсолютно всеки във всеки един момент. Въпросът е, че това означава, съжалявам да го кажа, че българските политици и българската дипломация, която се прави от българските политици, просто не си е свършила работа. И някои хора, надявам се, най-после в тази държава, за първи път в нашата модерна история, да си плати за това. Да поеме отговорност за това. Надявам се, българският избирател на следващите избори все пак да се замисли, отново нека да го така вдигнем над подценяването, защото не трябва и в никакъв случай да го подценяваме прекалено, и да осмисли, че нивото и нещата, да, на които сме, в крайна сметка зависят от и са зависели от едни определени хора, които през цялото това време са движили нашата политика. Да. Но ето това е културата. Да. Заради това българската култура трябва да бъде спре да бъде поощрена, да спре да бъде недофинансирана и отношението към нея да бъде към като по същия начин като към България в Европейския съюз. Благодаря ви, господин Желев. Господин Милков, финални думи. Края на годината, чакаме 2024-та. Още от същото. По-скоро това. Ами? Оптимизъм? Дайте малко оптимизъм, нещичко. Оптимизма ще го видим просто след 2-3 месеца. Да, година България ще има свой носител на Европейската награда за литература. Номинация, надявам се, и носител. Така че това е моето пожелание за новата 2024 година. България и български писател да бъде носител на Европейската награда за литература. Вече еднолично. И по-висока избирателна активност добавям аз. Повече избиратели и повече мисъл, когато гласуваме. Защото имаме европейски избори, между другото, май месец. Единствено можем да пожелаем на нашите зрители да изкарат чудесно празниците, защото всеки се е фиксирал в това. Да. А какво ще се случи до юни месец? Има толкова неща да се случва до тогава, че даже... Да, да, така е. Абсолютно сте прави. Благодаря ви, господа, за мен беше удоволствие. Светли празници и на вас. Здрава да е 24-та и до нови срещи. Ще ви очакваме отново.